Какво е това велико нещо, което трябва да видя? Вулкана? Аз съм много повече от вулкан. Какво? Добре дошъл в пустощта, Кибори. Да, добре дошъл. Какво става? Спокойно, Кибори, тук всички сме приятели. Имам планове за теб и твоите крокодили. Много големи планове. Те мислеха си всички, че аз съм съкрушен. От огъня се раждам аз, пак непобеден. Не мислех, че ще имам шанс да ви обединя. Възможно скоро имам аз да ще победя. О, имам си план, да аз имам план. Вие след мен вървете в плен, да аз имам план. Ни всички животни ще пикнем, ще ги обединим, ще слушат мен.